В спор между бивши управляващи и опозиция преминаха дебатите около проекта на решение, с който Народното събрание да задължи Министерския съвет да внесе всички законопроекти по плана за възстановяване и устойчивост. От ГЕРБ предупредиха, че страната ни рискува да загуби 724 милиона лева от общо 11 милиарда лева, защото не са проведени реформи в различни сектори. В плана е записано до 2025 година въглеродният отпечатък да се намали до 40%. След 3 години ние трябва да закрием 40% от тецовете и е нелицеприятно да лъжете. Правителството на водено от Продължаваме промяната предаде, продаде българския национален интерес, българската енергийна система, продаде с пазари Марица изток срещу лобистския проект за батериите. За втори път се налага да вземам лично обяснение, третия път направо през съда. Ако бяхте прочели плана за възстановяване и устойчиво, щяхте да видите, че затваряне на мощности няма. В основната част от средствата в сектор енергетика по плана за възстановяване и устойчивост са насочени към батерии, както и за създаване на повече геотермални мощности. Според ГЕРБ, именно тези, цитирам, лобистки интереси са причината за забавянето на плана за възстановяване и устойчивост. Освен за европарите, депутатите се скараха и за състава на парламентарните комисии. Оказа се, че дори след едночасова почивка народните представители все още не се бяха разбрали кой ще оглавява някой от комисиите, след като гласуваха шеф на финансовата комисия да бъде Петър Чобанов. От Български възход поискаха за останалите решението да се вземе утре. От ГЕРБ СДС ги подкрепиха. Има известно препокриване между изискванията на различните парламентарни групи. Предлагам ви да гласуваме и за състав на Комисията по социална политика и да приключим заседанието. Разговора започваме да говорим тук, не мое място. Следователно най-доброто решение е това, което сутринта се разбрахме, но не се случи. Да има председателски съвет. Други обаче се обявиха против отлагането и настояха решението да бъде взето днес. Аз ви предлагам, колеги, да стоим в тази зала, докато си изберем комисиите. Затова са ни пратили хората тук, а не да ходим вкъщи в 3 часа. Само преди 10 минути разговаряхме, председатели, и се разбра, че да, има спорни комисии, по които още не са излъчени заместник-председатели. Но има и 10 такива, които са абсолютно безспорни. Всички сме се съгласили. А от Демократична България заявиха, че те не са присъствали на разговорите и също поискаха дебатът да се отложи. Така единствено Продължаваме промяната и БСП гласуваха против и разговорите продължиха на председателски съвет. А най-спорният въпрос е относно това кой ще оглави спортната комисия. По информация на България ОНР от Продължаваме промяната са поискали това да е бившият спортен министър Радостин Василев.